Приказка. Под дъгата. Започваме! Приказка... Приказка за птичка. Приказка за птичка и лисица. Приказка за птичка, лисица и куче. Приказка за косето-босето. Снесло си косето-босето яйчица. Снесло косето-босето 3 яйчица и започнало да си ги мъти. Но на следващата сутрин под гнездото се появила кума лиса. Косе-босе, здравей! Здравей, кума Лисо! Какво правиш там на дървото? Ами, кума Лисо, снесох си 3 яйчица и сега смятам да си ги измътя. Ау, колко мило! Косе-босе, дай ми едно яйчице. Дойдоха ми тата и мама на гости. Ще им направя чорбица. О, кума Лисо, ще ти дам. Разбира се, ще ти дам. Дало косето-босето яйце на лисицата. Добра, косе-босе. На следващата сутрин пак дошла кума лиса. Здравей, косе-босе. Дай ми едно яйчице. О, не мога, Лиске, не мога. Имам само 2. Моля те, дойдоха ми кака и пати на гости. О, така ли? Добре, ще ти дам. Дало косето-босето и второто яйце. На другия ден пак дошла кума лиса и рекла: Косенце-босенце, дай ми още едно яйчице. О, не мога, Лиске, не мога. Остана ми само 1. Така ли? Помисли си до утре. Пак ще дойда. И ако не ми го дадеш, тебе ще изям. Мене ли? До утре. Тръгнала си кума лиса, а косето-босето се натъжило. След малко под гнездото на косето-босето се появило едно куче. Защо си тъжно, косе-босе? Ох,
Как да не съм тъжно, куче? Всяка сутрин идва кума Лиса и ми взема по едно яйчице. Остана ми само едно. Утре сутрин пак ще дойде. Нямам какво да й дам. И сега, куче, тя мене ще изяде. Не плачи, косе-босе! Аз ще се скрия ей тука, в шумата. Като дойде кума Лиса да ти иска яйчице, ти косе-босе и речи: не мога, Лиске. Обаче, ей там, в шумата има една кокошчица. Вземи нея и гледай, косе-босе, какво ще стане. И кучето се скрило в храстите. Дошла пак кума Лиса и рекла: добро утро, косе-босе. Обещах ти и дойдох да ми дадеш яйчице. О, не мога, Лиске. Имам само едно яйчице. Така ли? Не се ядосвай, Лиске. Ето там, в шумата, има една кокошчица. Ако искаш, вземи нея. Ох, толкова много обичам кокошчици. Я да видя. И тогава кума Лиса скочила в храстите. Обаче там я подгонило кучето. Бягала Лиса, бягала, докато стигнала до своята дупка. Малко да ме хване кучето. Ох, че се уморих. Я кажете сега, лапички, как викахте, когато ви гони кучето? Беш, Лиска, да бягаме! Беш, Лиска, да бягаме! Ох, на кака, миличките! Кака ще им купи ръкавички. А вие, милички ушенца, как викахте, когато не гонеше кучето? Беш, Лиска, да бягаме! Беш, Лиска, да бягаме! Ох, на кака, миличките, кака ще им купи обички. А ти, опашчице, как викаше? Дръж кучелица за опашката! Дръж кучелица за опашката! Така ли? Чакай да те дам аз сега тебе на кучето, да те изяде. И кума Лиса подала опашката си навън. А кучето я сграбчило и започнало да я дърпа. Кума Лиса дърпа навътре, Кучето дърпа навън. тя навътре. То навън. Най-после кучето е издърпало. И скок върху нея. Съдрало и кожухчето. Ето това беше още една приказка Под дъгата.